Oh, good morning, Tweeter. Добро утро. There's that cough again. Пак се разкашля. Holly, want a gas mask? Да не искаш, казвам аз. I bet it's the smog. Сигурно от смога. We go. Хайде нагоре. Well, now we've gotten rid of the smog, let's Сега get вече rid се of the отървахме от смога. snoring. Да се отървем и от хъркането. Up and at 'em, Mr. J. Ставайте, мистер Джетсън. Защо ме събуди? Тъкмо сънувах, че спя. Добро утро, Рози. Какво има за закуска? Портокалов сок, яйца, бекон, печени флики с мърдата и кафе. Няма да имаме яйца. Притеснявам се от холестерина. Отвори уста. Пригорила си филийките. Приятен ден, татко. И на теб, Елрой. Татко? Да, синко. Ще дойдеш ли да ме видиш как ще играе? Това е шампионат. Разбира се, Елрой. Няма да пропусна тази игра за нищо на света. Започва в 4. Ще дойда. Обичам те, татко. И аз те обичам. Татко, ще има танцова забава в училището. Много добре, скъпа. Благодаря ти, татко. Много си добър. Да, разбира се, освен това нямам пари. Виждане, скъпи. Астро. Добре, Дез. Забравих да ти кажа довиждане. Много те обичам, Джордж. Знам. И аз те обичам.